Може изкараме го до новия фантом! Чекай до този, просто скорото е това. Така ги случи, ние правилно не гледам. Да върнем аз да пробвам. Много задни го отвърти. Ама седна. Предите двете ти въртат. Предите двете въртат. Не бе, задния е само една път. Не ми беше с касето ми нещо. Сега клип. Снимам. Ама да не падне батерията. Може да ти скари, бе! Може! Къде да не правиш много дълги клипове, защото иначе това не мога. И до колко време? Къде знам? Да го спирам, ако не. Сега като няма да